Така, здравейте на всички. Днес искам да ви споделя нещо различно. Нещо различно от това, което аз правя и моята кариера на простак. Искам да ви споделя нещо лично, понеже аз тук други приятели, освен микроволната в кухнята, нямам. И наистина имам нужда от някой да ме слуша. Мен, че става много емоционален на моменти. Днес искам да ви споделя за първата ми любов, за първото ми влюбване, така да го кажа. Наистина беше много тежък момент за мен. Както и да е, дори съм си приготвил текст. Просто ще чуете нещо много, много красиво и от душа. Предлагам да започваме. Кукубент, Евгений, пусни нещо тъжно за скърбени. Добре. Става емоционален много. Така, преди да започна, искам да ви въведа в моята история. Значи, преди да се родя, се запознах с едно наистина много красиво момиче. Името й беше Желязко. Както и да е. Отново станах емоционален. Нека започвам. Тя бе с най-чаровната усмивка. Зъбите й се нуждаеха спешно от автомивка. Тя бе толкова красива, когато си дъвче храната, с всичките й 7 зъба в устата. Спомням си, когато й слагах намордник за пред хората, понеже работи като немска овчарка в полицията и познавах злобата. Но въпреки всичко, аз се обичах такава каквато е. Нищо, че имаше общо 17 пръста на двете ръце. Тя бе натурална, естествена, с косъм по гърба. На гърба й бяха снимали Тарзан, без дори да я платят. Тя беше толкова космата, че чак я бъркаха с първия човек. На личната й карта пишеше Пол Парапитек. Зърната й бяха сензорни, като на най-новия асансьор. Едното пускаше Wi-Fi, а другото овчатор. Даже се сещам веднъж, като беше пръднала пред майка ми. Разжазаха ми парното и мивката и след това я замерих с найка ми. А тя се извини, понеже като малка претърпяла Чернобил и пръднята е станала токсична, а анусът се разложил. Тя бе модна икона и когато се разхождахме в парк, често чувах хората как и казваха краварка. Тя ме пазеше като дете, дори беше убила плъх. Не с брадва или трион, а с миризливия си дъх. Къпеше се рядко и косата й мирише на повърнато. Всичките въшки и комари ги пращаше в отвъдното. Най-екзотичното нещо в нея бе мъжкият ти глас. Даже когато се общувахме, другите ми мислеха за педерас. Никога не бях си помислял, че с нея ще се разделя. Че ще бъда в депресия и 3 месеца няма да мога да се изсера. Но ето, че дойде денят, в който тя ми звънна и ми каза: Мило, затвориха ме в зоопарк при маймуните и не ме пуска да изляза. Това е аз. Не съм доста
тежко предрождение съм имал. Доста тежък момент от живота ми. И просто исках да го споделя с вас. Искам да благодаря, че бяхте до мен през тези 5 минути. И слушахте цялата ми история. Олекна ми и сега се чувствам наистина по-добре. Благодаря ви.